sálvame. Hugo. Hugo. Отвори, моля те. Уго, извинявай за късния час, но трябва да говоря с теб. Отвори ми, моля те. Борис, добър вечер. Добър вечер, госпожице. Долуго не може да ви приеме в момента. След като се върна от парка, се почувства зле и реши да си легне. Така ли? Какво му е? Нищо сериозно. Обикновено главоболие, но... Както разбирате, той си легна и заспа. Не може да ви приеме. Добре. Няма да му отнема много време. Госпожице, моля ви. Ако желаете, аз мога да му предам съобщението ви. Със сигурност ли не е нещо сериозно? Моля те, предай му това и гледай да го прочете. Много е важно. Госпожице, ще му го предам. Лека нощ. Лека нощ. Борис, какво ме на господаря? Не е твоя работа. Следващия път, Марина, не кани никого в тази част на къщата без разрешението на Доного. Ясно ли е? Грубия. Господине, моля ви, трябва да се събудите. Заради нея. Заради госпожица Соледат. Какво има, хубавице? Спокойно. Това съм аз, рубарят. Какво стана? Помисли, че някой мъртвец се е вдигнал от гроба? Слава Богу. Помислих, че няма да се събудите. Как се чувствате, господине? Добре, благодаря. Хубавото е, че тази криза не беше толкова силна. Сигурно се дължи на разправията с брат ви. Прекалено много се разстроихте. Много съм жаден, Борис. Ще ми донесеш ли чаша вода? Веднага. Борис. Да, господине. Соледат беше ли тук? Да, но... Трябваше да й кажа, че не сте в състояние да я приемете. Да, предполагам. Предполагам. Остави ли нещо за мен? Да. Ето, това писмо до него. Ще ми донесеш ли вода? Родителите ми вече знаят за нас, Ого. Решени са да ни разделят. Но няма да успеят. Ако ти ме подкрепиш... Ако наистина го искаш, ще напусна тази къща. Не ме интересува скандалът, нито какво ще си помисли обществото. Важното е да бъда с теб. Каква лудост си намислила, Соледат? Дъщеря ми, къде е? Госпожица Соледат се къпе. Ще говоря с нея. Доня Естер, показах ли ви роклята, която преправих? Вижте. Изобщо не си личат шевовете. Урсула, защо трябваше да ме лъжеш? Аз мислих, че госпожицата е в банята. Какво има? Нищо, исках да видя как си. Отлично. Трябва да говоря с теб.
Мамо, би ли почакала си, скъпи, и после ще говорим? Ще ми помогнеш ли, Урсула? Щях да умра от страх, госпожице. Успяхте ли да говорите с Доного? Не. Икономът ми каза, че не се чувства добре. Но има нещо странно. Аз мисля, че ме излъга. Излъгал ви е? Защо? Защото Уго не би отказал да ме види. Има нещо, което крият от мен. И аз трябва да разбера какво. Осъзнаваш ли какво е готова да пожертва Соледат, за да бъде с мен? Ами ако и признаете, господине. Ако и кажете за болестта си. Госпожица Соледат изглежда смела девойка. Би могла да ви бъде опора. Борис, разказвал ли съм ти колко трагичен беше животът на майка ми? Каталептичните пристъпи на баща ми накрая я подлудиха. В деня, в който се предполага, че почина... Не можете да го погребете. Моля ви. Моля ви. Той не е мъртъв. Страда от една странна болест. Кълна се. Кълна се, моля ви. Трябва да ме чуете. Моля ви. Не го погребвайте. Той не е мъртъв. Не е мъртъв. Напразни бяха виковете на майка ми да не го погребват. Помислиха я за луда. Никой не знаеше, че баща ми страда от каталепсия. И накрая майка ми наистина полудя. Сигурно е било ужасно, господине. Осъзнаваш ли, Борис? Не мога да позволя Соледат да изживее същото като майка ми. Би било много егоистично от моя страна. Трябва да предприемете нещо. Отдавна не сте се консултирали с вашите лекари от Европа. Възможно е през това време да са намерили някакво лечение на каталепсията. Хвърлих цяло състояние по лекари. И стигнах до извода, че каталепсията е нелечима. Ужасно съжалявам. И какво ще правите, господине? Ще взема едно решение. Ума ли се изгуби? Докъде смяташ да стигнеш този абсурден каприз? Мамо, не е каприз. Влюбена съм. Защо не се опиташ да поговориш с него? Той не е такъв, за какъвто го мислиш. Няма да говоря с него. И няма да дойде на тържеството ти. Може ли да поговорим? Свободно ли? Защо да говоря с брата на най-големия си враг? Защото не одобрявам недостойната постъпка на Уго спрямо Беатрис. Защото поведението му е позор, който петни доброто име на семейството ми. Мислех си, че макар да загуби дуела, все още настояваш Уго да изпълни задължението си към Беатрис. Уго Демедина е един циник. Дори не признава злото, което причини на сестра ми. Такива хора ти остава само да ги убиеш. Само те моля да дойде на празника ми. Това е рожденият ми ден. Моля те. Не ме гледай така, защото няма да ме подкупиш. Празникът е твой, но този човек няма да дойде. Почетният ти гост ще бъде брат му. И за твое сведение, на самото тържество ти и Алсидес Демедина ще се сгодите. И какво ще направиш по въпроса? Какво искаш да ти кажа, Алсидес Демедина? Какви са плановете ми да го убия, за да изтичаш да ги изпееш на брат си ли? С него никога не сме били в добри отношения. Освен това съм на мнение, че плевелът трябва да се изтръгне от корен. За да не пострада цялата градина. За щастие стигнах до добро споразумение с сестра си. И докато не се вижда повече Суго от Демедина, аз няма да го докосна. Това е много лошо споразумение, Линарес. Много лошо. Бъде сигурен, че Уго ще продължи да бъде опасност за всички жени в града. Особено за Беатрис. Que
Тако да ти кажа, котенце, на практика нямаме пари. Похарчихме всичко. Ще трябва отново да открадна нещо ценно от дома на Дон Уго. А, не. В дома на Дон Уго не отивам. Ами ако той ни спипа, или някой от слугите му... Тогава ще трябва да продадем този часовник. Не! Не, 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 не! Не и часовникът ми! Часовникът ми! Марина? Господине? Къде е часовникът от тази маса? Не знам. Отдавна не съм го виждала. Мислех, че вие сте го прибрали. А защо да го правя? От колко време не си го виждала? Не знам. От 2 или 3 месеца. Гиермо Бурке, какво носите в чувала? Проклетият Гиермо Бурке. Мислите, че той го открадна? Забелязала ли си да липсва нещо друго от къщата? Не. Не, господине. Не съм. Искам да направиш инвентаризация на всички ценни вещи в къщата. И то веднага. Да, господине. Трябва да знам дали... този човек е крадец. Научих нещо, което трябва да знаеш. Твоят ненагледен Уго сега охажва друга девойка. Соледат де Обрегон. Това не е вярно. Той си играе с нея. Не. Да. Беатрис, събуди се. Той се е възползвал от теб. Превърна те в пропаднала жена. Ти за него си никоя. Остави ме на мира. Защо? Защо трябваше да ме оставиш сама? Защо трябваше да ме лъжиш? Ти знаеше, че тази болест ще те довърши. Ти знаеше, че ще умреш. Извадете ме от тук. Извадете ме от тук. Аз съм жив. Es estar solo como el viento, es saber que así grité, nadie me va a escuchar. Надявам се, че знаете какво правите, госпожице. Предполага се, че отиваме при модистката. Ще се отклоним съвсем малко. Трябва да говоря с Уго. Не спирам да мисля за него и искам да знам какво му е. А трябва да чуя какъв е отговорът му на предложението ми. Соледат. Щях да те потърся в дома ти. Ти и аз трябва да си поговорим за нещо много важно. За Уго. Предателство. По романа на Фелипе Перес Господарят на Роусан. В главните роли Марио Симаро и Данна Гарсия. Участват още Хари Гайтнер, Сесар Мора, Вирна Флорес, Русана Фернандес Малдонадо, Лус Естрея Луенгас, Хермен Рохас, Виктория Гонгора и други. Оператор Едуардо Кареньо. Режисьори Маурисио Крус и Аугустин Рестрепо.
Беатрис, съжалявам много за това, което ти се е случило. Но няма какво да ти кажа, Зуго. Така че ако ме извиниш... Какво? Не искаш ли да знаеш истината за това, що за човек е той? Елате, госпожице, да вървим. И какво ще ми кажеш? Всички ужасни неща, които ще ти е сторил, Уго. Не става дума само за мен. Уго е специалист по разбиване на сърца. Изобщо не ти вярвам. Защото аз знам, що за човек е Уго. Заслепена си, защото го обичаш. Но той ще те предаде. Също както направи с мен. Не ме интересува мнението ти. Очевидно обичаш мъжете да си играят с теб. Много внимавай какво говориш, Беатрис. Защото трябва да ме уважаваш. Парите му ли преследваш? Това е, нали? Разбира се. Преследваш парите на Уго де Медина. Не си нищо повече от една уличница. За коя се мислиш? Мен ще ме уважаваш. Стига, стига! Престанете и двете! Кажете ли още нещо против господарката ми? Аз съм тази, която ще ви разбие устата. Да вървим, госпожице. Какво гледате? Имаш ли доказателства? Да, господине. Ако искате, мога да доведа Гиермо, за да го разпитате. Видях го да краде преди малко. Една моя веришка без особена стойност, която подхвърлих като остров. Да оставим това за после. Сега има нещо по-важно, което искам да направиш. Предай това на Соледат. Лично. Лично на Соледат и на никой друг. Непременно. Разрешете. Сигурна ли сте? Няма ли да отидете до ного? Не. По-добре да се върнем от дома. Госпожице, госпожице, да не би да се замислихте над думите на тази жена? Не. Не говори глупости, не, не. Тази жена не е наред с главата. Тя е луда. Сигурна съм, че е обсебена от Уго. Възможно е. Но в града се говорят ужасни неща за него. Казват, че е голям превъстител. Не ме интересува какво говорят в града. Нарочно го клеветят, лъжат, за да го злепоставят. Аз знам кой е Уго. Важното е, че той ме обича. И аз го обичам. Това ми стига. Не ме интересува, че вината е на Соледат. Въпросът е, че вие двете сте се хванали за косите насред улицата, като някакви слугини. Млъкни. Дължиш ми уважение. Уважението се печели. Малвата пламна из целия град. И какво от това? Не ме интересува. Да говорят каквото си искат. И без това е вярно, нали? Влюбена съм в Уго де Медина. Удари ме! Хайде, удари ме! Теб може да не те интересува, че петнят името ти. Но мен ме интересува. И няма да остана с кръстени ръце. Ако мислиш да ме държиш вързана, няма да успееш, Артуро. И знаеш ли какво? Всичко това ме изпълни с още повече кураж да се боря за любовта на Уго. Изглежда, че единственият начин да го забравиш е да се отърва от него. Точно това ще направя. Кълна се, точно това ще направя. Дъще, много бързо се върна от модистката. Не стигнах до там, мамо. Не се чувствам много добре, така че ще си почина. Познавам дъщеря си. Нещо се е случило. Какво? Нищо, Донестър. Сигурно и приушал джегата. Надявам се да ми казваш истината. Иди да отвориш. Вие какво правите тук? Добър ден, нося писмо от Дон Уго за госпожица Соледат. Вървете си преди Дони Естер да ви е видяла. Съжалявам, трябва да й го предам лично. Госпожица Соледат се качи в стаята си и помоли да не бъде безпокоена. Имайте ми доверие, дайте ми го. Надявам се за доброто на нашите господари да стигне до нея незабавно.
Кой беше на вратата? Един вехтошар, госпожо. Така ли? А какво криеш там? Нищо. Дай ми това. Писмо за Соледат от онзи развратник. Значи така. Ти си им сводничила. Госпожо, аз съм... Млъквай. Това ще го разрешим после. Да видим какво пише в любовното писъмце. Добре. Предай го. Какво чакаш? Нали това щеше да направиш? Казваш, че майка ми го е прочела. Не можех да направя нищо, за да й попреча, госпожице. Но въпреки това, тя ми каза да ви го предам. Скъпа Соледат, нямаш представа, оставяме. Казва, че не иска и да знае за мен. Не разбирам. Защо? Котенце, ти се върна. Тази вериш, където ми даде. Не струва 5 пари. Присмяха ми се в заложната къща. Налага се да влезеш отново в къщата и да откраднеш нещо, което наистина е ценно. Но, котенце, ще ме заподозрят. Забранено ми е да се качвам на втория етаж вече. Намери начин, защото това беше твоя идея. Ако ли не, ще се разправяме вкъщи. По-спокойна ли сте? Виждате ли? Може би госпожица Беатрис беше права. Доного не е добър човек. Играл си е с вас. Ужасно ми е трудно да го приема. Изглеждаше толкова искрен. Такива са мъжете, госпожица. Не говори така. Уго не е такъв човек. Такъв е. Иначе защо изведнъж ще ви остави без никаква причина? Не знам. Може би е бил объркан. Може би съм го изплашила с бележката, която ми изпратих. Именно. Простете, че ви го казвам, госпожице, но някой трябва да го направи. Беше грешка да се влюбвате в този мъж. Той не ви заслужава. Не, аз заслужавам. Соледат не бива да обича мъж като мен. Надявам се добре да сте си помислили, господине. Не можех да й кажа. Как да обясниш на някого, че страдаш от болест като каталепсията? Ако ми позволите, мисля, че сте прекалено суров към себе си. Имате право да обичате и да бъдете щастлив с жена. Това не е вярно, Борис. Аз не съм нормален мъж. Болестта ми не може да се приема с лека ръка. В най-малко очаквания ден мога да не се събудя след пристъп. Знаете, че за това съм тук. За да ви помагам, когато получите каталептичен припадък. И съм убеден, че ако говорите с госпожица Соледат, тя също ще ви подкрепя и помага. Това е много егоистично и няма да го направя, Борис. Соледат заслужава друг мъж, който да озари живота й, а не да я кара да страда. Това е твоят шанс да я спечелиш, Алсидес. Според бележката, която прочетох, Уго не иска повече и да знае за Соледат. Беше ми известно за техните срещи. Затова спрях да я посещавам. Срамувам се от постъпката и, но бъди сигурен, че целомъдрито на дъщеря ми е непокътнато. Техните срещи са били съвсем невинни. Не се е стигнало до нещо повече. Моля ви, доня Естер, не се съмнявам в това. И не заради Уго, а заради нея. Личи си, че е възпитавана във висок морал. Уго е опасен мъж и вероятно има лоши намерения спрямо нея.
Уго е закоравял прелъстител, който не се спира пред нищо, за да постигне целта си. Тогава какво ще ми отговориш? Това, което ми казвате, ми връща надеждите. Ще направя всичко възможно да спечеля сърцето й. Разбира се, синко, ще видиш, че ще го спечелиш. Господин Пурки. Видяхте ли какво направихте? Разглеждах я, но вие ме стреснахте и ето, най-спуснах я. Не се опитвайте да ме правите на глупак, господин Бурке. Знам, че крадете ценни вещи от тази къща. Как смеете да ми отправяте подобно обвинение? Вие за кого се мислите? За економа на тази къща. И имам доказателства. Това са разписките за вещите, които сте оставили в заложните къщи на града. Днес обиколих всички и откупих вещите, които сте откраднали. И какво смятате да правите? Ще ме предадете ли на властите? Разбира се, че точно това ще направя. Плъх като вас не може да обикаля свободно улиците. Няма да можете, защото аз няма да ви позволя. За мен няма по-голямо удоволствие от това да съм в твоята компания. Ти внесе цвят в сивия живот, който водех допреди. Сивия живот? Защо го казваш? Защото сега се чувствам различен мъж. Това бяха трите най-прекрасни месеца в живота ми. Госпожице Соледат, майка ви пита дали ще слезете да пиете чай с нея. Не. Кажи ѝ, че предпочитам да си остана в стаята. Още ли плачете за този мъж? Какво да направя? Колкото повече мисля, толкова по-трудно ми е да приема, че ме остави по този начин. Много сте влюбена. Трудно ще го забравите. Не. Аз никога няма да го забравя. Не мога. Макар да са се случили малко неща между нас. Чувствам, че той е тук. В сърцето ми. Разбирам ви. Не, аз не мога. Не мога да се примиря с една обикновена прощална бележка. Имам нужда от отговори. Имам нужда да знам истинската причина, поради която ме остави. Трябва да знам. И ти ще ми помогнеш да разбера. Бягай, Елена! Бягай! Разкриха ни! Бягай, Елена! Бягай! Да не сте посмели! Аз съм беззащитен човек! Бягай, Елена! Бягай, жено! Бягай! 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 Убихте го! Убиха ме! Убиха ме, Елена! Умирам! Не, не, не! Не ни убивайте, моля ви! Не ни убивайте, моля ви! Моля ви! Не ни убивайте! Моля ви! Бягай! Бягай, Елена! Бягай! Ще ги предам на полицията. Остави, Борис.
Научиха си урока. Както кажете, господине. Следващия път бъди по-внимателен. Какво му става на господаря? Защо е толкова несправедлив с теб, Борис? Спести си коментарите. Надявам се да не ви смущавам, като идвам в този час, но... Както разбирате, доня Естер, бих искал да видя Соледат. Седни, докато съпругата ми я повика. Благодаря. Извини ме. Доня Естер, отдръпни се, трябва да говоря с дъщеря си. Госпожица Соледат спи. Дръпни се, ти казвам. Дъще, Соледат, трябва да станеш. Алсидес те чака. Къде е дъщеря ми? Къде е? Отговари. Говори, къде е? Госпожица Соледат, не може да влизате така, моля ви. Добре. Госпожица Соледат, нека първо съобщя за вас. Ще ми докарате проблеми. Уго. Уго, имам нужда от обяснение. Заслужавам го. Кажи ми, каква е истинската причина да му ставиш? Болна? Нищо обезпокоително. Лека настинка, която пипна тази сутрин. Естер, защо не си ми казала? Не исках да те тревожа за такава дреболия. Разбирам. Не се безпокойте. Лека нощ, доня Естер. Говори. Дойдох да те изслушам. Не биваше да идваш, Соледат. Моля те, да не правим нещата по-мъчителни. Гониш ли ме? Не, не те гоня. Просто се опитвам тази лудост да не ти навлече сериозни последици. Ако някой те е видял да влизаш в дома ми, скандалът много ще ти навреди. Аз рискувах всичко за теб. Мислих, че това, което има между нас, е нещо значимо. Как можеш да ми изпращаш бележка, с която слагаш край на всичко без никакви обяснения? Соледат, родителите ти разбраха ли, че си излязла? Лукас! Лукас, случи се нещо ужасно! Естер, какво става с Соледат? Няма я вкъщи. Накарах Урсула да признае. Отишла е в дома на Уго де Медина. Тук има нещо гнило. Ще те изпратя до вас. Един момент. Не, чакай. Няма нужда да ме изпращаш. Как можа да ме разочароваш толкова? Как можа да си играеш с чувствата ми? Ти си мерзавец. Аз мисля, че Дон Уго не ни е издал на властите. Колко хубаво, скъпи. Колко хубаво. Слушай ме много внимателно, Бурке. Твоят план се провали. Нямаме избор. Трябва да... Не, Бурке, не. Казах ти. Няма да крада трупове от гробището, за да ги носи на доктор Макс. Не. А ти да не мислиш, че имаш думата? Не, не, не. Тук командвам аз. Не, котенце, не. Не, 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 не. Казах ти. Дори пак да ме смериш на кайма, няма да ти се подчиня. От трупове ми призлява. Ще ти призлее още повече, когато ти изправя зъбите с един удар. Полицията! Да бягаме! Ела, Бурки, тичи, жено! Къде да бягаме? През прозореца ли? Да, през прозореца. Успокой се, Бурки, успокой се. Ще скочим през прозореца и ще станем на пихтия. Внимавай, Бурки, аз ще те прикривам. Добър вечер, приятели мои. Доктор Макс. Доктор Макс.
Соледат. Остави ме. Добре ли си? Не се безпокой за мен. Върни се у вас. Не е нужно да си правиш труда. Соледат, можеш да мислиш най-лошото за мен, но няма да те оставя сама. Хайде, ще ти спратя. Не, остави ме. Трябва да разбереш, че и на мен не ми е лесно. Нима. Напротив. Аз съм поредната жена в списъка за завоеванията ти. Как можа да ми причиниш това? Защо? Аз мразя те. Мразя те. Няма причини да остане неприязан между нас. На времето ви помагах много, когато въртяхме бизнес. Да, признаваме, че много ни помогнахте, но не смятаме да крадем отново трупове за експериментите ви. Не ги нарича експерименти. Това са сериозни научни изследвания, които провеждам в моята морга. Добре знаете, че ако съм принуден да се снабдявам нелегално с тела, то е защото законът поставя много препятствия. Както и да е, няма да ви помагаме отново. И слушахме ви, доктор Макс. Чух, че днес са те уволнили от дома на Уго Демедина, Гиермо. Професионални разногласия. Знам, че много ви трябват пари. И съм готов да ви помогна. Ще ви плащам двойно. За всеки труп, който ми докарате. Двойно? Какво стана с твоя приятел? Не искаше да дойде. Бои се от Уго Демедина. Заради него ни повикахте, нали? Да, Фабио, не грешиш. Сестра ми изглежда решена да ме посрами. Допетниче стана семейството, преследвайки Уго Демедина, но аз няма да остана с кръстени ръце. Вие само кажете какво трябва да направим. Трябва да се върнем към нашия план. Ще елиминираме Уго Демедина, каквото и да ни струва това. Фабио? Знам, че брат ми ти е поръчал да убиеш Уго. Не знам за какво говорите, госпожице. Не се прави на глупак. Искам да ти предложа промяна в плана. Съжалявам много, но не мога да говоря с вас. Поне слушай предложението ми. Убедена съм, че ще те заинтересува. Извинявай. Какви ги говоря? Какво ти е завоевание? Дори не успях да стана едно от твоите завоевания. Между нас имаше само целувки и красиви думи. Не. Не е така. Грешиш. Как можах да съм толкова наивна? Как можах да съм толкова глупава? Разбира се. Сигурно съм ти приличала на глупаво момиче. Соледат, остави ме да говоря, моля те. Ще ти обясня всичко, но не остави да говоря. Уго, ти си единственият мъж, когато бих могла да обичам живота си. Заради теб застанах срещу родителите си. Но сега виждам, че са били прави. Ти умайваш жените, за да се наслаждаваш после, когато ги изоставиш без никакво обяснение. Ти заслужаваш обяснение и аз ще ти го дам. Може ли да знам какво ти става? Това беше достатъчно. Показах ти какво можеш да получиш, ако ми помогнеш. Определено трябва да си луда под този богаташ.
за да легнеш с мен в замяна на живота му. Но няма сделка, ако не ми дадеш всичко, което искам. Ще го имаш. Но първо, трябва да направиш още нещо за мен. Още нещо? Какво? Искам да убиеш Соледад до Обрегон. Не. Вече не искам никакви обяснения, защото знам, че ще ме нараниш. Ай, какво можеш да ми кажеш? Моля те. Че не ме искаш? Че си срещнал друга? Моля те, остави ме да говоря. Не ми трябва твоята загриженост, разбери. Последното, което желая от теб е съжалението ти. Никога. Кълна се. Никога не съм искал да те нараня. Трябва да ми повярваш, моля те. Ти си циник. Вината е моя. Защото отворих сърцето си и ти признах чувствата си. Аз те обичам. Единственият, когото съм залъгвала, е самият себе си. Не мога да го крия повече, колкото и да искам. Макар да знам, че трябва да те оставя, не мога. Аз те обичам, Соледад. Уго! Обичам те. Обичам те и не мога да го крия повече. Hasta enloquecer. Quiero perderme en tus sentidos para no saber quién soy ni lo que temo ser. Otra vez, despiértame, no te puedo perder. Y ahora que encontré el amor de una mujer, te la llevas de mi vida. Los dos pagarán, los dos sufrirán la vida que he llevado de penas y de oscuridad. Los dos probarán, los dos por igual, un poco de mi alma que solo con su dolor sanará.